Ким Чен Ун, върховният лидер на Северна Корея, е уникална личност. Малко са диктаторите, които притежават такава абсолютна власт и управляват така безмилостно. Заради нарушенията на човешките права и агресивната си външна политика, той контролира множество затвори и трудови лагери, в които са настанени политическите му опоненти и техните семейства. Икономиката на Северна Корея е изключително слаба. Въпреки това, той успява да заграби по-голямата част от активите на страната за себе си. Днес ще проучим как Ким Чен Ун харчи своите милиарди. Ким често е забелязван с множество луксозни возила. Автомобилите са от най-висок клас, като Mercedes-Benz, популярни сред световните лидери, Maybach S62 и Maybach S600 Pullman Guard, които струват от 500 000 до 1,6 милиона долара всяка, а господин Ким ги използва в открито противоречие с санкциите на ООН, целящи да забранят вноса на луксозни стоки в Северна Корея. Висококачествените западни стоки стигат до елита на Северна Корея чрез сложна система от пристанищни трансфери, тайни морски превози и сенчести подставени фирми, сочи изследване на Центъра за перспективни изследвания в областта на отбраната. Нестопанска организация във Вашингтон, която разглежда контрабандни мрежи и разследване на Ню Йорк Таймс. Ким купувал разкошни предмети от Китай и от други места, като например хидроплан, не само за собственото си семейство, а също така е купувал скъпи музикални инструменти, висококачествени телевизори, седани, ликьори, часовници и кожни дрехи като подаръци за елита, който поддържа режима му, е заявил опозиционният член на парламента в изявление. Очевидно тези стоки възлизат на повече от 4 милиарда долара през последните 4 години. Ким Чен Ун не е човек, когото трябва да приемаме с лека ръка. На 12 декември 2013 година Ким нарежда да бъде екзекутиран чучо му, Джан Сонг Тхек, за предателство. Широко разпространено е мнението, че Ким е наредил убийството на своя полубрат Ким Чен Нам в Малайзия през февруари 2017 година. През същата година правителството на Северна Корея е заявила, че ЦРУ в САЩ и Националната разузнавателна служба на Южна Корея са наели севернокорейски дарвар, който е работил в Русия, за да убие Ким Чен Ун с биохимично оръжие, което е едновременно радиоактивно и наноотровно и чието ефект би бил пагубен в продължение на няколко месеца. От тогава насам Ким е подсилил и без това внушителния си отряд за сигурност. Екипът му се състои от десетки висококвалифицирани майстори на бойните изкуства, които тичат заедно с лимузината на Ким, когато той пътува. Едно от странните изисквания е, че те не могат да бъдат по-високи от Ким, който е висок около 1,5 метра. Мистериозната група сякаш се появява от нищото, всеки път когато лимузината на лидера намалява скоростта. Освен това изглежда умеят да хореографират така, че винаги да имат 360 градусова видимост около Ким. Всеки път когато Ким пътува, той лети с 2 самолета примамки, така че да не е ясно с кой самолет всъщност пътува. Като цяло се твърди, че Ким разполага с 90 000 войници, които са в готовност да го защитават лично във всеки един момент. Още през 2013 година наблюдателите на царството на отшелниците с орлов поглед от НК Нюс са забелязали нещо необичайно в последната серия снимки от Севернокорейската информационна агенция. Луксозна яхта мистериозно е акостирала на рибарската станция на 25 август. Образът на луксозната яхта в Северна Корея може да изненада някой, като си има в предвид, че Съветът за сигурност на ООН блокира продажбата на луксозни стоки в Северна Корея през 2006 година. Но на практика има много начини да се заобиколи този закон. Миналата година южнокорейски вестник е съобщил, че младият лидер Ким Чен Ун е увеличил драстично броя на луксозните стоки, внасени в страната, включително висок клас автомобили, телевизори, компютри, алкохол и часовници, произведени от британската компания Princess Yachts, която компания в момента продава за 8,7 милиона долара, но тя е не по-малко разкошна. Версиите втора ръка се продават до 7 милиона долара. Плавателният съд е забелязан по време на майско посещение в риболовен участък, отразено от държавните медии. Снимка, публикувана от Държавната информационна агенция, показва как господин Ким и неговите генерали се разхождат по доковете по време на инспекцията. За тях се е виждала яхтата, която продукция на севернокорейските медии често е силно режисирана. Те предполагат, че е възможно яхтата да е била умишлено включена в снимката. Скъпият алкохол е нещо, с което мнозина искат да се подчертаят, и върховният
официалният лидер на Северна Корея не прави изключение. По-конкретно, двете любими напитки на Ким Чен Ун са уиски и коняк, които той внася в хиляди бутилки от цял свят за своето собствено удоволствие. Парите, които би могъл да използва за подобрение в страната, се използва за личния му навик да пие. Диктаторът има вкус и към шампанското и както се очаква купува само най-качествените варианти. В едно интервю бивш сътрудник споменава за свободно течащия кристал, който Ким Чен Ун би консумирал в излишък. Той си спомня, че диктаторът често изпивал по пълни 2 бутилки кристал наведнъж. Медиите съобщават, че Ким харчи по $30 милиона годишно за внос на висококачествени алкохолни напитки в комунистическата страна, които да споделя в малкия ръководен кръг. Очевидно той има вкус към уискито и коняка, по-специално към Хенеси, чиято бутилка от висок клас може да струва над $6000. В репортаж на британския вестник Метро от 2014 година се твърди, че севернокорейският диктатор редовно се отдава на змийско вино, за което се говори, че повишава мъжествеността в спалнята и подобрява шанса за забременяване. Очевидно Ким Чен Ун има сериозен навик да пие. Това не е добра новина за човек, който има достъп до толкова много ядрени оръжия. Ким Чен Ун е човек, който е много известен със своят апетит, така че може би не е изненада, че той разполага с напълно оборудван партия остров, където обича да забавлява своите гости. Севернокорейският диктатор е измайсторил крайбрежен комплекс с 200 футова лодка с басейн, яхта за $7 милиона, водни парзалки, атракциони в увеселителен парк и пълно футболно игрище. Това е мястото, на което бившата звезда на NBA Денис Родман се е забавлявал през 2013 година, когато е поканен в Северна Корея. Звездата на Чикаго Булс е прекарал дни с Ким Чен Ун, като е пил изискани алкохолни напитки, пушил е скъпи пури и е гледал мачове по баскетбол, един от любимите спортове на славния лидер. Родман е споделил, че там живеят не повече от 50 души, просто нормални хора, които пият коктейли и се смеят през цялото време. Ако ви се допие текила, тогава това е най-добрата текила. Всичко, което искат, те разполагат с най-доброто. Комплексът е идентифициран благодарение на снимка, на която Ким и Родман се наслаждават на питие в къща с басейн. Севернокорейският лидер Ким Чен Ун заявява, че страната трябва да храни по-добре своите войници в изолираната държава. При посещение на фабриката Ким е заявил, че тя трябва да произвежда вкусна и питателна храна. На 10 милиона севернокорейци страдат от остър недостиг на храна. Севернокорейците са намекнали за предпочитанията на Ким към изисканата кухня като хайвер и омари, въпреки ограниченията върху вноса на такива луксозни стоки съгласно санкциите, предназначени да ограничат програмата му за ядрени оръжия. Сред другите любими продукти са сирене ементал, суши, супа от перки на акула, пържола Кобе, бразилско кафе. Тъй като е отгледан в кралско семейство и е изпратен в частно училище в Швейцария, Ким Чен Ун никога не е използвал света извън луксозния си балон. Така той е недоволен от всичко друго, освен от най-хубавата храна. През 2018 година Ким Чен Ун пристига в Сингапур за историческата си среща на върха с Доналд Тръмп. Частният самолет Илюшин 2, управляван от държавната авиокомпания Air Koryo, е долетял на летището в Сингапур. Това е много стар самолет от съветската епоха, по-точно на 39 години. Сред бившите ползватели на този самолет са Aeroflot, KLM, Air India, Cubana и Air France. Но всички те отдавна са излезли от флота си. Всъщност на Земята има малко по-стари самолети, които все още са в експлоатация. Моделът има обсек от около 10 000 км, място за около 180 пътници и размах на крилата от 43,2 метра. На бялата външна повърхност на самолета от двете страни е изписано официалното име на Северна Корея на корейски език, а до текста е поставен националния флаг. На опашката е изобразена червена звезда в червени и сини кръгове. Самолетът има модерен интериор и Ким понякога е сниман да работи и да провежда срещи на борда. Предполага се, че този полет може да е превозвал същата кола до Сингапур. Това е бил луксозен хотел, какъвто светът не е виждал досега. 5-звездният Four Seasons Barrier Reef Resort е открит край бреговете на Таунсвил, Австралия през 1988 година. Като първият в света плаващ хотел, разполагащ с тенис кортове, нощни клубове, плувни басейни, барове и ресторанти, хеликоптерна площадка и почти 200 стаи на 7 етажа. Плаващият хотел е върхът на лукса през 80-те години и поставя Таунсвил на световната карта, но тогава Ким Чен Ун решава да купи лодката като подарък за своята страна. През октомври 2019 година е било съобщено, че Ким Чен Ун е посетил обекта и е разкритикувал съоръженията. Според съобщението той е споделил, че не
неприятно изглеждащите съоръжения трябва да бъдат премахнати и преустановени, за да отговорят на чувствата и естетичния вкус на Северна Корея. В резултат на това лодката е била унищожена за този диктатор, а подаръкът за народа е бил върнат, преди някой да може да му се наследи истински. Вече е известно, че мистериозният влак, който е спрял на централната гара в Пекин през март 2019 година, е превозвал Ким Чен, лидера на Северна Корея, който е пристигнал в столицата за тайни преговори с китайския си колега. Влакът, забелязан в Пекин, е бил с 21 вагона, боядисани в сиво-зелено с затъмнени прозорци, за да се скрие самоличността на пътуващи в него. Носила белезите на непробиваемия частен транспорт, предпочитан от недоверчивите лидери на Северна Корея. И бащата, и дядото на Ким Чен Ун, бивши лидери на страната, са пътували в подобен стил при редки пътувания в чужбина, който подхранва десетилетия интриги и интерес към влаковете. Не се знае много за съдържанието на влака, но предишни свидетелства и кадри показват, че той е пълен с вносно френско вино и още много видове алкохол. Снимки от севернокорейските държавни медии също дават рядък поглед към необичайното превозно средство, подобно на повечето лични вещи на Ким Чен Ун. То е наистина луксозно, дори когато собствените му граждани гладуват. Въпреки че може да е впечатляващо возило, би било добре той да похарчи повече пари за възстановяването на разпадащата се икономика на Северна Корея. Севернокорейският лидер, който някога е учил в Швейцария, е превърнал туризма в централна част от икономическата си визия, откакто е поел властта преди почти десетилетия, като е изградил ски курорти, за да привлече любителите на зимните спортове и чуждестранна валута. Той споделя, че курортът е предназначен за хората, които да се наслаждават на високата цивилизация в условията на социализма. Пореден пример за това как страната използва облегченията в туризма и санкции, за да натрупа приходи за икономиката си. Държавната телевизия на Северна Корея показва въздушни кадри на курорта, включително неговите хотели с червени покриви, горещи извори, ски писта и парк за конна язда в курорта. Предаването показва хиляди войници как размахват знамена, които приветстват Ким на мястото, което той е посетил поне 4 пъти през 2019 година.